Добро утро, добър вечер, добър ден, добър нощ. Йей! Нямаше да се каже, имаше да се каже, чекай. Глави е трета епизода на Лола, така ли? Така ќе спадне. Ако не сте ги гледали първата и втората, брате, значи, гитло тука, гледай първата, па после гледай втората, па после дой тука, брат, пошо нищо няма да ти е ясно. Може да е втората епизода малце по-досадна от първата, може да е. Ама с третата ще биде много яка, ти ќе файтаме 10 сконч. Ќе гледам да го файтам, ако не бива, не бива. И па то е това, брат. Най-пошу. Ево, чет, на мен е това лежичка и почнувам. Така да епизода да правим бла-бла, но сме калки. Те правим го Кингслайм. По правило, ако гледаме и тук по мини-босови и... Но не, таман си е... Правило, седи 10 скорунч. Трябва да 4 анклайн, 2 сторм и това. Я имам ли се? 2-3, 100, 2. Окей. Или продаваш ли? Си пръвни. Това не беше. Окей. Гледаме тогаваш. Него маски си правим обед. Кой ви са видеото до сега? Това да е пит. Набързувам. Загинав! Имам я Grave Potion, но не ми се бъде. Grave Potion, некој што не знае тоа шо е, сам. Grave Potion е potion што те телепортира дека си умрал по 7 пати. Чао, тука го е и сега тук те да се агисион. Тук имаме дупка, ойдон. Баш ти ми трябваше, ай! Защо е пред мен? Бегай! Оставете ме! What is help? Ай се. Шо е, братче? Брат, шо радиш? Брат? Цвекни, брат. Окей, я бега. Нямам хилс. Това предходната епизода от тайм лепсо го ледо. И сега той ми ки файта был вид. Това не ме пите. Дай ми 2! Ще види. Няма не взема пикекс. Ти трябва да ми падне с ръките. Или да ми падне с ръките. Шо? Голфера! Шо си тука, брате? Две ми трябва, брат. Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Леле много да са. Конечно, брат. Леле, сега ако нямам песок, секема. Санд. Блок ли ми трябва?
Desert medaljon дека evo. Arhitekto дека. Arhitekto, къде си ми? Evo го, filler blocks. Najviše dosta. Така? Какво го дадат? Милион после най-веки. Уж 7! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ей! Уж 7! И сега ние взимаме Mandible и Sand Block. Отидохме. Ти скипам. Най-битен бос ќе ни биде брачело. Скелетон. Оти ни дава едно нещо, што се вика не Трастър компонент. И виж? Да, ово ни го дава. Ова е, ќе оставиме, ово ќе направиме прво мајца, после мајца ќе направиме, не знам, ушо визитка изгледа. И можеме било дека да сме да се лечиме кај медицинската сестра, само што треба да има многу пари. Треба види го скелетон, ја грайндам босови, да завршам какво е? Да завршам, дебе, защо да се блокира мозъко? One eternity later. Да вземам пари, за да после лесно да ги файтаме другите, например, защо се помагам. Например, те идем скелетон па Дирклопс. Дирклопс е лесен е, релативно. Имаме после Slime God, па имаме Воло Флеш. Майки биде най-тъжо от сите. Там ставаме банг, там ставаме танг и там ставаме банг. Долу на ред. Почнуваме. Тръгваме ова и сега ќе видите брачедо е црвец змија. Шо е брачедо, ние не знам. Рипаме малце, рипаме. Лесена са е у Bullet Hell, така се вика. Ko ti stava много работи на екрана. Това се стремило по да возим. Я нямам нищо хилс. А имам пълно рейдж. Нямам хилс. Нямам хилс. Пустявам potions. Значи потионс и са правиме. Взимаме тебе, взимаме те и... Окей, взимаме те. Ама имам ли го я почна сега? Имам го, дека човек. Ево човек. Робин, кай си бе Робин? Кай си бе Робин бе? Дай, си взимам. Дай тия брат. Дай това. Какво се правеше Resurrection? Грейсто. А мисля така може да бъде вашето. Окей, чекай сега. Мале, синк. Шо? Нямам работи за си. Окей, я правиме бакет. Одеме, взимаме вода. Вода. Взимаме вода. Одеме горе. Одеме ставаме. Одеме синк. Правим като е бито, да е синк на
Правиме bottle show water. Water. Няма буде. Окей. Купуваме санд или песок. Окей, мисля дека доста ни е песок до крај на ова. Имаме на песок. Веќе кој е песок? Може да е Magic Kong. Не бил. White Pearl, Shell Pile. Shell Pile. Какво се прави Shell? Чекай. Shell Pile па треба ништо. Жидаме се. Глас на и са идемо ние. Bottle, pan. Танк. Пойдоме се. Resurrection. Имам Deathweed и Gravestone. Heavy Workbench. Heavy Workbench. Цак. Правя назад. Gravestone. Върнем ще назад. Исто прави. Окей, идемо се на упалja. Знаеш, ќе направя разлика до голема. Една куќа да земам. 4 да направам. Бам, уши 2. Само тук да ставаме на куќа. И само нея да ставаме и детските сестри. Банг. Се ги чекам. Айде, ти още имаме от бавса. Не ставам ли медицинската сестра, омайки от теб? Защо толкова кочиш? Нет. Багнет. Сега става дека сестро. Да те вземам. Сак. Ти тук седиш. Окей, шура. Може. No. Wait. Wait. Сосвам!
One eternity later. Толкова се разкашова сега, изнервира се. No.